Ние сме продавалник.com. Хората, които избират, тестват и носят до теб онова, което прави всекидневието по-лесно, по-приятно и по-стойностно. Не продаваме шумни обещания. Ние проверяваме и гарантираме прозрачност на честна цена. Първият път, когато продуктът оправдае очакванията ти, това е моментът, който помниш и който кара хората да се влюбят в онлайн пазаруването. Нашата мисия в продавалник.com е да създаваме такива моменти. Селектирани, проверени и на справедлива цена. Тук ще откривате качествени продукти, изгодни оферти и истинска грижа за клиентите. От кемпер до кухненска джаджа, от лодка до уютна домашна находка. Всяка стока минава през ръцете ни, преди да стигне до теб. Последвай ни и стани част от общност, която пази доверието си. Какво търсиш днес? Нека ти помогнем да намериш това, което ти пасва. Продавалник.com. Качествени продукти и на изгодни оферти. Онлайн пазаруване в България. Нека заедно създадем следващия ти вау момент.